Ракиджийско мезе с подвучено кисело млекце, сирене и печен пипер. За всички ракиджии ще предложим една много подходяща разядка. Най-вкусната зимна салата, катък с печен пипер и орехи. Печеният пипер е един буркан, 7-8 чушки, по възможност да са натурални. И започвам приготвянето на самия катък, който е комбинация от сирене и кисело мляко. Аз използвам овче сирене, за да се доближа максимално до оригинала. Аз слагам 200 грама сирене и 400 грама цедено мляко. А в края на видеото ще ви покажа автентичния начин за правене на катък. Сега смачкам повечко чесън, 3-4 скелетки, и ги слагам при добре разбърканите мляко и сирене. Запичам за кратко с чукани орехи. Това е добавката към тази салата. И след това аз подправям с копър. Накрая нарязвам чушките и ги слагам в чиния. Оформям катъка и ключът тук е да се запържи малко червен пипер в олио. За кратко на умерен огън. Буквално няколко секунди получава се една много ароматна мазнина, с която поливам нашата салата. Ето това е специална салата за всички, които обичат вкусната българска кухня. На здраве! Катъкът е една от най-старите познати млечни разядки по нашите земи. Мнозина неправилно го наричат крокмач. Катък се прави през месеците юли и август, когато овчето мляко е най-гъсто. То се вари продължително време на водна баня, за да се сгъсти. Посолява се и се слага малко сирене. Някога продуктът се съхранявал в кожени мехове на студено и е имал дълъг срок на годност. Може да се срещнат и варианти за катък, направен с козе мляко. Салата от печен пипер с катък и орехи. Необходимите продукти: една кофичка цедено кисело мляко, 200 грама краве или овче сирене, 7-8 печени червени чушки, 50 грама орехови ядки, една глава чесън, 5-6 супени лъжици олио, една чайна лъжичка червен пипер, 1-2 чайни лъжички сушен копър. Начин на приготвяне: в купа смесваме киселото мляко и натрошеното сирене. Разбъркваме добре и прибавяме счукания чесън. Запичаме в сух тиган предварително стритите орехи. Прехвърляме ги към останалите продукти. Поръсваме с копър и разбъркваме. В тиган наливаме олио и когато се сгорещи, поръсваме с червения пипер. Изчакваме за кратко да се запържи. Поднасяме заедно с нарязаните на ивички чушки. Отгоре поливаме с запържения червен пипер. Сега ще кажа цялата рецепта за един 3 литров буркан сирене. Слагам в 3 литров буркан млекото, натрошавам сирене. Но млекото трябва да е сварено, да е сварено и охладено. Натрошавам сирене вътре и слагам мая на 1 кг млеко и една капка за сирене за мая. И го разбивам, солчица и една лъжица супена. Разбивам го добре и го оставям да си хваща. И когато си хване, отдолу става така малко суроваче, като кисело мляко да стане. И когато стане вече, го прецаждам през тензух. Изцажда се там един ден и после го слагам в турбички, в фризера и готово за зимата да хапвам. Защото някъде го казват катък. Ние тук наливано млеко, сирене. И наливано млеко. Найде млекото, сирене, наливано. Добре, как се хапва това? Много е вкусно. Как си го сервирате? Как си го сервираме? Надробяваме ситно пиперки от червен пипер, зелена чушка и маслинки да извадим костилките и си ги надробим вътре ситничко и консумираме. Може и така. С зелен или с червен пипер? Червен. От сушение или Не, чушката? от пресна чушка. Чушчица? Да. Кълцана. И става много вкусно. Наливно сирене. Катък. Необходимите продукти за 250 грама. 3 литра прясно мляко. 100 грама краве сирене. 3 капки мая за сирене. Една супена лъжица сол. Начин на приготвяне: в един 3 литров буркан слагаме натрошеното сирене. Посоляваме, наливаме прясното мляко, което предварително е сварено и охладено. Поставяме маята
затваряме буркана. Оставяме го, докато на дъното се появи суроватка. Това отнема 1-2 дена. Прецеждаме през марля, оставяме течността да се отседи за 1 ден, след което сиренето е готово за консумация. Препоръчва се сиренето да се приготвя в по-хладно време.